Готови ли сте? Областна конференция, какво се случва в днешния ден, какво трябва да се избере и за организацията някакво. Поредна отчетна изборна конференция, каквито се провеждат в цялата страна. В дневния ред видях, че има избор на областен съвет с областен председател, както и ще бъдат излъчени делегати за националната конференция, която ще се проведе на 22 декември в София. Накратко това е. Общински организации къде има изградени в нашата област? Има изградени организации в почти цялата област. Мисля, че в Ситово още е в момент в процес на изграждане, но както се казва, областта е покрита като цяло от структурите на ДПС. Какви са ви очакванията? Очакванията са Движението за права и свободи да се върне позициите, които е имало през годините в област Силистра. Разбира се, последните избори бяха проведени в доста по-различна среда, вътрешно-партийни борби. Знаете, голяма част от наши бивши колеги бяха регистрирани в други листи. Объркаха малко хората, но се надяваме това да се дойде на място. Добре, очаквате ли, че ДПС може да има тези гласове, които е имало в годините и които сега всъщност бяха изкарани от АПС? Над 11 000 гласа. Очаквам и съм сигурен, че ги получим и то с добра работа в полза на гражданите на областта. Тоест хората са били объркани за кого да гласуват? Съгласете се, че ситуацията беше такава, че едните твърдяха, че са ДПС, другите твърдят, че са ДПС, пък се регистрираха от АПС. Избирателя не обича така да го пресират и да го объркват. Явно вината е наша, не успяхме да обясним добре на избирателите. Имаше и хора, които от объркване не излязоха въобще да гласуват. Но се надяваме новото ръководство да свърши работата. Добре. Кога очакваме избори пак? Като гледам за цял месец успяха едвам председател да се изберат. За съжаление, опита ми подсказва, че по-скоро няма да има правителство, отколкото ще има, но предстои рулетката с мандатите. Чухме, че следващата седмица вече ще има връчен мандат на първата политическа сила. Да видим, може и да ни изненадат с правителство. Добре. Уважаеми господин заместник-председател на Движение за права и свободи, уважаеми господа народни представители, скъпи гости, уважаеми делегати, уважаеми медии, позволете ми да открия 12-та отчетна изборна областна конференция на Движение за права и свободи в област Силистра. Гости на нашата конференция са господин Хамид Хамид, народен представител в 51-ви парламент. Господин Нида Ахмедов, заместник-председател на Движение за права и свободи. Инженер Айсел Мустафова, народен представител в 51-ви парламент. Присъстват учредители и основатели, както и бивши областни и общински председатели на партията. Предлагам на вашето внимание следния проект от дневен ред. Първата част, която е открита. Точка 1. Избор на водещ на конференцията. Точка 2. Избор на протоколчик на конференцията. Точка 3. Избор на работни комисии. Това са мандатна комисия, комисия по избора, комисия по предложение и проекторешения. Точка 4. Доклад на мандатната комисия. Точка 5. Отчетен доклад на председателя. Точка 6. Доклад на областната контролна комисия. Точка 7. Изказвания и разисквания по докладите.
Точка 8. Изказвания от гостя на конференцията. Втората част, която е закрита, включва избор на председател на областния съвет на Движение за права и свободи, избор на областен съвет на Движение за права и свободи, избор на областна контролна комисия, избор на делегати за националната конференция, приемане на решения на конференцията. Има ли други предложения? След като няма, който е съгласен, моля да гласува. Против има ли? Въздържали се? Оставам с този дневен ред. Преминаваме към точка първа от дневния ред. Предлагам водещ на конференцията да е госпожа Филиза Ахмед, съгласно предложение на председателския съвет на ДПС.